Купете си клавиатури и слушалки от Темо на промоционални цени, както и влезнете да ме последвате в Twitch на twitch.tv/Pepitur, линк за Discord групата долу в описанието, а сега enjoy. Рик, какво каза? Кой не знае, за сплак е там горе. Това искам да знам. Кажи ми като толкова отворен. Какво ти кажа? Кой е този флаг там? Пош. Браво, Пешо. Това искам от тебе, човек. Пеши, бароната. Пеши или Гоши това? Аз на тебе на спална ли съм се Това Стела Артуа ли е? Къде бе? Не, на маса. Това видео ще се казва тествам нов мап, да знам. Или Пешо Клъче. Я пробай сега да ми дадеш долбаретите. Какво? Долбаретите. Рапан. Рейдим, нали? Какви долбарети, бе? Какво си взел, бе? От на оня гивалея. Отидоха в неговия. Нямам пари за долбаре, тия готин. Той ще му чупа нещо. Какво е това общо тук грамадено, бе? Ай, готина, бе. Сес. Тука бях Артуата. Къде се намирам? Оп, гледай какъв. Ова. Скачам. Къде се намирам, бе? Кой е Лекса? Мале. Не мене, бе! Ма няма нищо. Плант! Какво е? Каква пещера? Не знам. Каквото е, че плантнах бомбата. Ой, що е, че го имран? Ей. Абе, човек, то трябваше да е мъртава. А те са двама ли, бе? Ама синьото е афка. Абе, така са двама, ти от ли си, бе? Бягай, бе, човек. Това е толкова гадно. Я чакай, кога излизам от мапа тука? Не разбрах. Сега ще разбера. Контрол. Escape, Tab, Function. Абе, аз за какво имам функшен, като имам всички копчета на клавиатурите? Абе, А? Какво? Какво, бе? за какво имам Какво искаш, функшен, бе? като съм с 100%? Не знам, брат, защото за някои програми ти трябва сигурно. Не знам. Шорткът. Да се прави. Какъв QR кодове? Шорткът. Шорткът, знаеш какво е? Ами... Да минеш напряко. Еми... Такова си направиш. Бати голяма мапа, аз не мога му свикна още. Май никой не мога. Като гледам, до сега не сме спечелили игра. Значи, играя от час и половина. Час 23 минути съм на стрим. И не сме спечелили игра. И какво ще взимаш от Темо? Ще кажеш. След като свърша едни работи, мога да видим какво мога да си взема от Темо. Някой такова днеска вечерта да направя поръчка. А какво ще кажеш Певски? А? Какво ще кажеш Певски? Си пешо, брат, не знам. Финално да си изберем какво ще ни трябва да направя поръчката за утре. Абе, как е жив, обясни ми, бе! Днеска вечерта да я пусна. И... там. Да видим какво ще да е. Можеш да купиш долбаретите този път. Да, стига, брат, не ми трябва. Какво не те кефи на това, бе? И кажа, че не такива, аз просто не игра до оварети. Това са много Самото бънки. оръжие е бънс. Абе не е бънк, бе.
Значи ти си Тя бомба. буст, буст, е там ти! Аз не мога да стрелям, брат. Абе, бах ти тъпота гранатка, бе. Трябва да вижте добре, човек. Аз не го виждам, ама съм мъртъв. Интерес. Той Чай, не го лошо бе го. го уби. Ила, я купи барети на Марто, да ги види. Много са добри. Не, Не му Аз трябва съм на похай. барети, човек. аз съм похай. Брат, те са готини. Те моята макет. Аз не казвам, че твоите са Не съм лоши. ги заменил. Все още на Що сега нямам пари заради тебе, човек? Значи Аз не нямам мога да си купа пари. едно АК. Бе да беше къде аз ще купа. Все пак игра Desert. Един, поне. А то мап е грамаден, бе, от... Там. Придобих AK. Иде хвърли тази граната. Уф. Плантни, бе, план, бе! Нямам бомбички, бе. Пешо ги има бомбичките. Достела Art Royce. Къде е бомб сайта, бе? То Аре, бе. Е, долу, бомбчета, бе! това. Отдолу е, бе! Еми, някой така беше казал? Казал. Пак ти мазата е тука. И нали ще дават кеш, какво стана? Ей, Маля, аз ги ресифам с това АК, бе. АК-4 с двойка. ай сега купи барети. За какво са ти, бе? Добра, аре. Искаш ли аз с това няма да ви играм? Кое? Да. Дубарач. А тази бомба за кой е да? Я взимай ти. Толкова отворен, рапан. Няма бушния тука. Или аз мога да скача. Ама не мога. Бах те тъпа по това, брат. Бариера ли има това? Да. Браво, Каменов Мартин. Майко мя! Уби, бе! По най-тъпия начин с такова нещо. Аре, някакво по-добро да е това. Това е от флоута или от патърна? Малко патърна. Да, те всичките са различни. Тук има аец козлодой. Тук има лентички. Тук има друг аец козлодой. Имах проект за Ецко Дудуй. Добре, ще това не е добре. Никога тайм-аутовете! Да, те са безсмислени. Има някакъв смисъл там. Кажи ми какъв. Да отидеш до туалета. Да бе, да, правиш го мидрунд. О, да. Аре, как Да, им точа, ма дразни, бе. Кикваме Марто. А, това набил 27 демидж, бе. Търти. Ти това си има френд група. Фис тия мапа, е, къде трябва да гледам, бе, брат? Абе, ай, може бе. Нали не е готин то револвер, бе? Ми... Ми, червен е, брат. Ми е удран. Защото е фил тестът.
Прате лепеш, как не го видя? Аз го виждам. Ми стрелни, като го виждаш. Да стреляме така във въздуха за Рикоя. Просто да го беше стрелно, каската му беше там за много дълго време. Да, не е била даже там. Аз имам тригър лода. Утли се. Аз имам ака, ние не вървим. Пепи ти, нали си руснак, я преведи какво значи това долу. И аз за глитера. Гитлера. Сигурно говори за Хитлер. Да скача Женева. А какво правите стоя, бе? Бинго, банго, бонго, биш, баш, бош. Глупав, по-глупав. Аре, играйте и не си тия се ригавили. Не се дига. Ми какво правите? Трай харда. На какво? Го питам се да не го пусна зад мен. Ако това е целта в живот, и да, и да се спряма. Опа. Имаш по-смислени неща, които му правиш. Ей! Не знам. Ама бягай, бе. Абе. Да ще го видя, да ще го убие. Да, сам техния ще го убие. Аз ви ликнахте кой видео тук ще. Ликнал си видеята? То си ликнал, бе, пеш. Ликнал си банковата информация. Не, с нея плаща на темото. Майто много нискери човек. Ба, представяш ли си между другото? Даваш някакви цифрички на некой и той ти праща неща. Какви неща, бе? Това е толкова велика технология. Му си поръчаш от всичко от самолет до куче. Кучето така не се поръчат. Ба, нашия мозък. Че убеден съм, че в Америка може да си купиш куче, по дрон да ти дойде. Куче е да си купиш от Тему. Не вярвам, брат. Тему. Обаче, Тему. не съм казал от нищо за Тему. Казах, че с банковите, с едни 12 цифрени кодове. Аре, понтира, бе, мокни, бе. Шапонтна ли днеска? Никой не ме пази. Е нормално, то не няма да стане по... Няма те баннем, за тебе сме. О, не го видях, човек. Бати тъпите сенки, трябва да ги изключа. Обивам 4 и губим рънда. Трябва да играеш повече си. Защото да ги виждаш повече. Аз не вия на един дет си убил, съм набил 76. Аз просто съм взел асиста, ти кила. Ба, Марто май ни кери леко. Лекичко. Тактично. Няма, спокойно пускам хака. Или Сега хубаво нагласям тригър бота и лоу-хака и няма кой ме според. С какво ще ме според? Да те баннат. Това не е спиране. Правиш нов акаунт и продължаваш. Не. Колелото се върти и днес ще съм аз. Утре ще си ти. Настига Марто. Качвам се нагоре. Трябва да намеря една снимка. Това снимка. Стив, монти. Купиш от Тему? Какво? Колко ти си купиш от Тему?
съм казал, че си купувам кочета от тема. Какво куче си купиш сега? Не знам. Само с 12 цифри, човек, може да си купиш каквото искаш. Ма голямо или малко кученце би взел? Няма си взема куче. А котка? Ти просто почина хейтиш една котка за... Това беше просто едно бебенце, човек, ти почина го хейтиш без причина. Не, починах да хейта тебе, защото е стащаем. Да, извадикаш... Обиждаш котенцето, брат. Не съм го нарекал помяр. Буквално го! Вече да. Той да помогна Чуга. котенцето, човек. И ти уействаш време като правиш кардио, човек. Какво? Кардиото има бенефит. И котенцето да му помощ има бенефит. Какъв? Морален. Това не е бенефит. Буквално е. Зад тебе, бе! Къде бе? Не, аз съм... Те срещу мен не са някакви умници, бе, човек. Не. Ей, аз ми това таймка ми я донеси след това. Виж какво имам. Ау! Бомбата е стъкната, май. Майко! Нямам думи. Нямам думи. Марта, на ти един автоснайпер. Марта, можеш да мен един нов снайпер. Те пък... First little baby, don't you cry, Дига, може. everything gonna be... Let's chill with the boys. Дай! Ей! Тригър бота, човек не работи достатъчно добре. Ти данък десятък или данък натурален? Какъв данък ползваш ти? Какъв имаш? Беше, брат, това е твоето АК. Ба, те ни бият на едно, човек. Виж, поне на едно нула. И Марто май те кери. Мене ли? Дай тела. Какво искаш да дропвам? Какво дръпваш на мен? О, играваме в една дига. Подига. Толкова не струва 30 евро. Да, той струва 40. След време мога да смена за принт стрим. Инскрин. Ще съм по-доволен. Време. Бихме, бе. Ето, ще от Марто ги снайпва, аз ги хитвам и взема асист. Ма след време. Фери, това е толкова добро. Колко е гаден от мен, ще струва този скин направо. Ще си взема тему као. Тему. Сега ще каже, купете си тирове, клавиатури, хладилници и телевизори от Тему. Линкчето долу в описанието. Пепе, ти трябва да почнеш да кажеш там, ударете към банката. Достатъчно продуктово имам. Какво ще кажеш? Колко е те? Няма да почна да вада статистика, че 1000% от абонатите ми не са...
1000%. И нямаш 1000 абоната, бе. 1000% не значи 1000 абоната. Нямаш 1000%, Ама има само 100. толкова е разликата между 100 и 1000%. То няма. Аре бе, Пешо, нямам цял ден. Те абонати някой трябва да ги дигне. Дигни абонатите на Динамикс, бе. Кого ли бе? А Пешо, кой ще се грижи за Пешо? Ама нищо Ма не не. печела като ме ги дигам аз. Ама аз печеля. Ама ти нищо не ми даваш. Дадох ти днеска. Така е. Ама... Ти как правиш? Ако го направя известен, ще печеля по-малко отколкото ако е безизвестен. Безизвестен ли бе? Браво, Пешо. Трябва да правиш жертви в този живот. Трябва да пребием Пешо. И за какво да жертва? Те ме жертвах. Ти какво жертва? Какво жертвах? Ли ножа? Дето имах преди. За какво го жертва? За кеша. Ама за какво има нож? Той пак ще има. Въпросът е дали аз ще имам първи. Точно ти ли ще имаш? Аз ще взема между другото май същия, дето ти си имал. Откъде ще вземеш? Steam Market. Откъде? Трябва само спечеля 2 гилове. То така ста. То даже и за два не мога да вземеш. Абе, това ще не стреля, бе? Трябва да се държиш. Ей. Добре, те неща за какво не ги казваш по-рано? Трябва ти два и да вземеш нещо... Не така 5 евро. 10. Абе няма да стане. Трябва да бия турнаменти, ако турнаментите на това ги бия, тогава може да си дам стабилен нож. Да беше казал да го задържа. Какво Ти да го кажеш задържиш? да не дигна демидж. На револвера. Не, аз реално ако имам нож ще го кешат на него. Ще си взема ножа, ще го игра 2 месеца и ще го кеша. Не, то нека да се направи същото. Ще го играеш докато да не ти падне трейд 2 на човек. И после ще го кешат, защото не мога иначе кешат на баланс. Стим. Имаме бомба между другото, къде ходим? За още. Искам да го мин, кеше. Ай, пазете бе, вие сте 8 човека. Знаеш какво обмислям? Да продадем Пепи? Горе-долу. Обмислям за номад. Найф? Като колелото на мат ли, бе? Аз не знаех, че има такива коля. Али аз ги разбих половината, бе. Кой ще сам? Номад може да си взема стабилен за... Тоест най-ефтиния май 200. Ама има добри анимации, мене. Арто е набил 2 пъти повече от... нашия ден, бе. Мене анимациите ма кефът най-задръм. И аз искам Butterfly, ама... Да, Butterfly най-ефтиният дека. И дори не е Пепе, толкова готин, истина. само анимацията човек, ма тя е някаква гадна в CS. В CS едно беше много готина. Сега тук не ми хареса. Не, Сега, по-моби. CS Go. Counter Strike. Той това е Counter Strike, бе, човек. Браво, Каменов Мартов. Counter Strike Global Offensive. Ей! Браво, Не. Петър Урлов. Знаеш какво е CSS? Не. Counter Strike Source? Тур. Сързо не си ли? Не ли знаеш? Source.
Аз не смея А да ти имаш попадаш, диалекът защото за съм Пепи и диалекът за нормалните хора. Аз си мислех, че се Сорос, ама... Викам си... Ама той Марто по-добре ги знам от мен. Няма смисъл да го правим. Защото най-вероятно не е те. Искам да върня бутилките. Миснах! Behind us! Аз втори рънд убивам 4-ма. Тя Марч има The Quad Killer. Брат, имам 31 кила, бе. Вие даже нямате 10. Моя има 0. Марто, сега ще дам подаръче, защото имаш 10 кила. 30 кила, да. Ето един Зус, ето. Да имаш то Аз Зуза! това го имам. Ей, Йод! Да ти дам Зуз скин? Не искам с това да го пипам, брат, само ми пълни инвентар, аз винаги да дропвам, защото ма дразни как трябва да се скролвам по-дълго време. А ти за какво скроваш? Да, за какво скрова? Не искам бутончетата скролвам. В Fortnite! Не скролваш. Дай. Ами кликаш. Моля, моля, направи 10 кила. И оръжията. Същото е тук. А тук имам избор дали да го правя едното или другото. Ма ти можеш да си въртиш оръжията с скрола в Fortnite. Това е... Толно лъжа си. Аз го мога! Можеш, бе, можеш. Ами аз искам да го... Не, наше трябва да го кочне. Браво, наш. Само шпранките няма. А сега кой ще кажеш, като имам 11 кила? Аз поем 32. Ба, дай ми Чакай, долбаретите, дай ми долбаретите. За какво си тя? Искаш Много я? искам да ги пробвам. Дадох на нашия. Рапан. Дай да. Дропнах ти, бе. Рапан, ти си рапан. Поиграте на Марто, защото моя не мога кликне Г. Ти бъдеш кракнат. Не. Не. Марто трябва да кочнеш човек. Аякс. Вози време. Аз съм мъртъв. Пепи трябва да кочнеш човек. Тегни се, бе, Пепи, няма цяло. Виж, баретите обаче не са ваши. Браво. Още да. Фу, стреляш, бе. Стресна. Това ме стресна. Това ми прилича на терорист. Нямаш много време. Ма нали? нямаш време, бе. Не знам как. Оп. Еми. Бах ти буст на тя тима. 32 кила еми гледай. 60 демидж му направих. Моля да не сте го хитнали. Шшш. Това е прасам.